nuevamente estar presente en un evento sobre Venezuela. Здравейте всички, добър ден отново. Радвам се, че сте днес тук с нас, за да поделим един важен момент от бъдещето, от политическото бъдеще на Венецуела. Quiero agradecer a la directora y a la directiva de la Unión de Periodistas que una vez más nos acoge y nos permite aquí hablar sobre la verdad. Искрено благодарим още веднъж на Съюза на журналистите, на вас, госпожо Тодорова, за това, че за пореден път ни давате подслон, за да можем да говорим за истината. Quiero agradecer la presencia de la embajadora de Cuba. Лично искам да благодаря за присъствието на посланичката на Куба. Del embajador de Palestina. На нашия приятел посланика на Палестина. Del representante de la embajada de Rusia. На дипломата от руското посолство. Que son representantes de tres países muy amigos y muy aliados de Venezuela. Които са трима представители на три наистина братски, приятелски страни, съюзници на нашата Венецуела. Gracias. Me van a perdonar el tono de voz y el hecho de que a veces puedo tener un ataque de tos, pero tengo un resfriado búlgaro. Но знаете каква обстановката и българската настинка ме хванала и мен. El evento se llama Venezuela y las noticias falsas. Нарекохме мероприятието Венецуела и фалшивите новини. Y la mejor arma contra las noticias falsas es la verdad. И най-доброто оръжие срещу фалшивите новини е именно говоренето от среща и казването на истината. Venezuela es realmente en este momento el baluarte de la dignidad en América Latina y yo diría en el mundo. Venezuela наистина в момента е синоним на това какво се случва и как се манипулират новините по цял свят. Hoy, 10 de enero, el presidente Nicolás Maduro Moro va a hacer su juramento frente al Tribunal Supremo de Justicia de Venezuela. Днес, 10 януари, президентът Николас Мадуро Морос ще встъпи във втория си президентски мандат срещу в присъствието на Върховния съд на Венецуела. Por el periodo 2019-2025. Това ще е следващ президентски мандат за периода 2019-2025 година. Es un presidente reelecto. Това е ново избран, т.е. избран за втори път президент. Su elección fue el 20 de mayo del 2018. Той спечели президентските избори на 20 май миналата година. Que fue una fecha anticipada por la Asamblea Nacional Constituyente y además es el fruto de un diálogo que se dio entre el gobierno de Venezuela y la oposición en la República Dominicana con la presencia de varios expresidentes y además con la presencia del propio presidente de la República Dominicana. Президентските избори бяха изтеглени за провеждане на по-ранна дата вследствие на процеса на политически диалог между управляващата партия и опозицията. Като този диалог се провеждаше дълго време между декември 2017 и началото на 2018 между представителите на опозицията и на правителството в Доминиканската република под егидата лично на президента на Доминиканската република. Es importante conocer todos los elementos de esa elección porque vamos a ver que no hay ningún tipo de argumento para el desconocimiento sea de Estados Unidos que de la Unión Europea y de algunos países de América Latina. Аз ще ви запозная накратко с изборния процес, как протече и как всеки един аргумент, който казва, че тези избори не са били проведени легално, че са против демокрацията в страната, не са състоятелни. El único argumento es que quieren derrocar el gobierno del presidente Maduro porque quieren imponer un gobierno títere que Estados Unidos pueda dominar fácilmente para apropiarse de las riquezas de Venezuela y además eliminar completamente cualquier movimiento o gobierno progresista en América Latina
para poder recuperar el dominio sobre lo que los Estados Unidos consideran su patio trasero. Целта за всички е ясна. Сваляне на законното правителство, налагане на едно марионетно правителство, дирижирано от страна на Съединените американски щати, които в последствие да завземат нашите природни богатства, нашите суровини и всичко, с което разполага нашата страна. Но не само това. Освен това, искат да смажат една демократична страна, една страна, която сама решава, иска да решава своите собствени проблеми, и иска да покажат, че не е възможен такъв път на развитие, какъвто ние сме избрали. En la elección del 20 de mayo participaron cuatro candidatos: Nicolás Maduro, Henry Falcón de la oposición, Javier Bertucci y Reinaldo Quijada. На изборите миналата година се представиха четирима кандидати, освен президента Мадуро, още трима. Estos representaban más de 50 partidos políticos y movimientos electorales. Като те представяха повече от 50 политически партии и движения. Ahora, un sector de la oposición venezolana no participó con respaldo de Estados Unidos y de otros países que precisamente querían deslegitimar el resultado y por eso les ordenaron no participar. Разбира се, тук е място да споделя, че един сектор от венецуелската опозиция отказа да участва на изборите. Те са този сектор, които са подкрепени от САЩ и други страни от региона. Не присъстваха, защо? С намерението да делегитимизират провеждането, нормално провеждане на изборите. Estuvieron organismos internacionales y observadores, más de 200 observadores estuvieron presentes en las elecciones y dieron fe del sistema que tiene el poder electoral en Venezuela, un sistema absolutamente automatizado y unas elecciones que fueron libres y democráticas. Международните организации, които присъстваха във всички фази на изборния процес, включително повече от 200 международни наблюдатели бяха там и те потвърдиха, че изборите са проведени в съответствие с законите и нормите, които управляват венецуелската избирателна система, с широки гаранции за всички партии, кандидати и избиратели. Нашата система е автоматизирана електронна система за гласуване. Los organismos electorales, los expertos electorales que estuvieron presentes, avalaron los resultados que ofreció el poder electoral. Por cierto, aquí tenemos precisamente a Kadrinka, que estuvo presente como observadora internacional. Именно Кадринка Кадринова присъства миналата година като наблюдател, като международен наблюдател от страна на България и тя може да потвърди какво се случи и как премина избирателния процес. И los que dan noticias falsas o los que precisamente apoyan las noticias falsas a veces caen en situaciones que a mi parecer son realmente ridículas. И много често тези, които дават новините, така наречените журналисти, изпадат в нелепи и смешни ситуации. Por ejemplo, ayer el presidente del Parlamento Europeo, Tajani, вчера, например, председател на Европейския парламент, Таяни, dijo que reconocía nada más que la Asamblea Nacional. Каза, че признава в Венецуела единствено Народното събрание. Esa Asamblea Nacional que fue elegida, cuya mayoría es de opositores y que fueron elegidos en el diciembre del 2015. Това наше народно събрание беше избрано чрез избори през 2015 година. Utilizó el mismo sistema electoral y había la misma directiva del Consejo Nacional Electoral que luego estuvo y presente en la elección del 20 de mayo. Това Народно събрание беше избрано с абсолютно същата автоматизирана електронна система, с абсолютно същото ръководство на Националната избирателна комисия и да, той призна резултатите, защото те бяха спечелени от опозицията. Entonces la pregunta sería, ¿cuál es la lógica o la racionalidad de reconocer una elección y no reconocer la otra y hablar de que el sistema electoral venezolano es fraudulento, de que las elecciones no fueron libres y democráticas? El único argumento que se puede utilizar es que aceptan las elecciones cuando gana la oposición y no la aceptan cuando gana
el presidente Maduro y la mayoría de la población venezolana. Тогава питам аз, защо Европа и другите модерни демократични институции признават провеждането на едни избори и спечелването им, а не признават с абсолютно същите методи и критерии спечелването от президента и от партията, която в момента ръководи. Тогава не е ли смешно, не е ли абсурдно да се прилагат различни стандарти в това? Y por lo tanto, a pesar de las elecciones de este proceso electoral del 20 de mayo, a pesar de todo el aval internacional, ya desde antes que se celebraran las elecciones, ya Estados Unidos, la Unión Europea y algunos países de América Latina, apoyados por la Organización de Estados Americanos, habían decidido no reconocer los resultados de las elecciones. Въпреки всички гаранции за вота, който премина абсолютно прозрачно, честно, с всичките международни наблюдатели и организации, които следиха изборния процес, Съединените американски щати, Европа и други страни, членки на Организацията на американските държави, още преди да се изнесе официалните резултати, заявиха, че няма да признаят резултатите от президентския вот. Este plan de desconocimiento, este plan en realidad de derrocamiento del gobierno legítimamente electo de Venezuela, за непризнаване на едно демократично избрано правителство и ръководство на една страна, empezó con el desconocimiento de la elección de la Asamblea Nacional Constituyente que se dio el 30 de julio y que obtuvo la participación de más de 8 millones de electores venezolanos. Този план за събаряне и против Венецуела започна още с учредяването на така нареченото национално конституционно събрание, което беше свикано на 3 юли миналата година, 2017 година, в което венецуелския народ 30 юли 2017 година и в който венецуелския народ участва с 8, над 8 милиона граждани и подадоха глас, за да бъде учредено това събрание. La Asamblea Nacional Constituyente es una figura que está en la Constitución de Venezuela de 1999. Националното учредително събрание е конституционен орган с всички правомощия, заложени в конституцията на страната от 1999 година. Está establecido en los artículos 347, 348 y 349 de la Constitución venezolana. Законосъобразността му е строго определена в няколко закона: 347, 348 и 349. Y claramente dice el artículo 348 que una de las formas en las cuales se puede llamar a elecciones para la Asamblea Nacional Constituyente es que lo decida el presidente de la República en Consejo de Ministros. Един от законите, които ви цитирах, ясно посочва, че е съвсем нормално свикването на подобен орган, като ясно се постановява, че президентът може директно да свика избори за учредително събрание без необходимост от провеждането на референдум. No necesita referéndum, porque el referéndum existió en 1999, lo hicieron por referéndum porque en la constitución anterior de 1961 no existía esta figura. Pero a partir de 1999 y en la nueva constitución está bien claro que existe la figura y cuáles son los pasos a seguir y se siguieron todos los pasos constitucionales. Казва, че не е било необходимо провеждането на референдум за учредяването на това събрание, тъй като новата конституция, променената конституция през 1999 година е заложена на тази точка, която дава право да бъде президента, да има правото да го свика като събрание. Затова, следвайки абсолютно закона и конституцията, са се провели тези избори. Por cierto, que la elección de esta Asamblea Nacional Constituyente puso fin a cuatro meses terribles de violencia por parte de la oposición, en la cual quemaron, destruyeron bienes públicos y provocaron la muerte de 120 personas. Освен това,
Започването на работа на това учредително народно събрание сложи край на 4-месечните брутални манифестации и протести от един сектор на опозицията в Венецуела, в който 120 човека невинни венецуелски граждани намериха своята смърт, тъй като протестите бяха много жестоки, въоръжени по улиците на страната. La oposición se trató de sabotear estas elecciones. No participó porque no quiso y además cerraron caminos, quemaron máquinas de votación, asaltaron centros electorales y con todo y eso la gente fue a votar. Fue capaz hasta de cruzar ríos para llegar y poder votar. По време на тези ожесточени изблъсъци и протести по улиците на Венецуела, те включваха опожаряване на избирателни центрове, на държавно имущество, барикади и забрана на нормалното циркулиране и живота в големите градове, което в крайна сметка не попречи на хората да отидат и да гласуват в избирателния ден, като дори казва тя, прескачаха реки и направиха невъзможното да се домогнат до избирателен център, за да подадат своя глас. Claramente no aceptaron nuevamente ni Estados Unidos, ni Europa, ni algunos países de América Latina, que son seguidores, y yo diría súbditos de Estados Unidos, no aceptaron estas elecciones porque precisamente no querían la paz y no querían que siguiera el gobierno del presidente Maduro. Разбира се, САЩ и техните съюзници отново не признаха работата на новото национално учредително събрание и продължиха да възпрепятстват работата му. Después no aceptaron tampoco las elecciones del 20 de mayo porque decían que fueron convocadas por la Asamblea Nacional Constituyente y ellos no reconocen esa asamblea. Отказаха да признаят резултатите от президентския вот, тъй като казаха, че то е с мандата на това ново учредително събрание, а то не е легитимен законодателен орган. Verdaderamente es increíble porque se supone que Estados Unidos, la Unión Europea y algunos países de América Latina deciden lo que es legal o lo que es válido en Venezuela. Странното в случая, че защо САЩ, Европейския съюз ще решават кое е легално и кое е нелегално и конституционно в една трета страна. Esto es inadmisible. En Venezuela, quien decide el destino de Venezuela son los venezolanos. Това е недопустимо. В Венецуела този, който определя съдбата на своя народ, са венецуелците и никой друг. Entonces, después de haber sido elegida la Asamblea Nacional Constituyente, después de que el presidente Nicolás Maduro ganara las elecciones del 20 de mayo con más de 6 millones de votos, empezó una campaña hostil de la administración del presidente Trump, el cual ha dedicado ingentes recursos financieros, financia directamente a la oposición venezolana y han llevado adelante una guerra mediática, una guerra económica y una guerra financiera. След провеждането на двата избори за президент и за учредяването на специалното събрание, администрацията на президента Тръмп предприе една изключително враждебна, нова и още по-мощна кампания, която, разбира се, разпределя огромни финансови средства, прилага санкции и политически натиск срещу мирна страна и народ, каквито сме ние. La estrategia consiste, de Estados Unidos y sus socios, consiste en acusar al gobierno de Venezuela y al presidente Maduro de ser un dictador y de, lógicamente, haber llevado adelante un quiebre democrático. Стратегията на САЩ е да обвинят и да създадат ореол на Мадуро като диктатор, за да могат да продължат своя план. Claramente es una manera un poco extraña de considerar a alguien dictador. Sería bueno preguntarles cuál es el concepto que tienen de dictador. Странно е какво те разбират под диктатор и каква е тяхната концепция за понятието диктатор. Una de las acusaciones es que supuestamente en Venezuela no se respetan los derechos humanos y hay presos políticos. Една от тяхните клаузи,
това, за което те настояват, е, че в Венецуела няма свобода и има политически затворници. En Venezuela no hay presos políticos. В Венецуела няма политически затворници. Hay políticos presos. Има политици, които са в затвора. ¿Por qué? Porque han cometido actos criminales. Защо? Защото са допуснали злодеяния, които следва да ги поставят на това място. Y yo quisiera saber en qué país no se encarcela y no se enjuicia a alguien que destruye o quema un bien público o privado. Искам да знам в коя страна не го следва закона човек, който нарушава и гори публично и държавно имущество. O quien haya quemado vivo una persona por sus razones políticas. Или който пряко отговарян за смъртта чрез запалването на живи хора, които загубиха живота си. Esos son algunos de los crímenes de los políticos presos en Venezuela. Това са част от престъпленията на така наречените политически затворници в Венецуела. Parece que si uno es opositor, entonces puede hacer cualquier cosa, porque si no, acusan al gobierno de tener presos políticos. Значи оказва се, че всеки един, който решава да бъде опозиция в Венецуела, може да прави каквото си иска и след това да не може да бъде съден, така ли е? Otra parte de esta campaña es llevar adelante una guerra económica y financiera, bloqueo de dinero de Venezuela. Por ejemplo, Euroclear tiene 20,000 millones de dólares venezolanos represados, impedir que Venezuela consiga crédito, al mismo tiempo impedir que utilice su dinero para comprar medicinas y alimentos. Другата част на тази ужасна кампания срещу Венецуела е задържането на средства, блокирането на средства. Една международна финансова организация, наречена Euroclear, държи 20 милиона долара, американски долара, собственост на венецуелското правителство, като идеята е каква да ни накарат да има хуманитарна криза, за да не може страната да бъде снабдявана с медикаменти и всякакъв тип ресурси. Y después de que el bloqueo y las sanciones lógicamente inciden negativamente sobre la vida del pueblo venezolano, y след като блокадата, санкциите и всичко това започва да влияе негативно върху нормалния живот на венецуелското общество, entonces cínicamente hablan de una supuesta crisis humanitaria y que por lo tanto deben intervenir lo que se llama una intervención humanitaria porque tienen responsabilidad de proteger a los ciudadanos venezolanos que primero hicieron sufrir y cuya economía atacaron continuamente. Под маската на хуманитарна инвазия в името на венецуелския народ и неговото спасяване, те могат да решат да нахлуят страната, за да избавят хората от тази криза. Este plan de desconocimiento del gobierno del presidente Maduro tiene varios objetivos. Lógicamente, el primero sería el desconocimiento del gobierno legítimo de Venezuela y tratar de llevar adelante el aislamiento internacional de Venezuela. Y por lo tanto retirar, por ejemplo, representaciones diplomáticas o realizar acciones bilaterales en el campo político y económico contra Venezuela. Разработването на тази стратегия за незачитане на легитимното правителство на Венецуела иска да окаже натиск на много държави и международни организации да променят своята политика спрямо Венецуела, да ги накарат да отзоват своите дипломати в страната и да задълбочат кризата в политическите отношения. Una vez desconocido el gobierno, lógicamente prepararían una intervención o un escenario de intervención, hasta de intervención militar en Venezuela, justificándolo con los argumentos que ya les he dicho. Незачитането на правителството би накарало САЩ и неговите партньори да подготвят сценарии за легитимиране на всяка агресия срещу Венецуела, нейните институции и власти, включително евентуална военна операция. Възможност вече няколко пъти повдигана от президента Тръмп. Además, entre las varias acciones, el que dirige, es importante decirlo, el que dirige todas estas acciones
Es el gobierno de Estados Unidos. Наясно сме, че този, който стои зад всичката тази агресия и постъпки срещу Венецуела са САЩ, нали? Por ejemplo, en la reunión del así llamado Grupo de Lima, que en realidad es una figura creada y que no tiene ninguna validez internacional. Не знам дали знаете за съществуването на така наречената група от Лима, която обединява няколко страни от континента, от американския континент. En esa reunión de cual claramente se opone a cualquier solución pacífica y de diálogo. САЩ настоятелно саботират всички последователни опити от страна на нашата страна за диалог. En efecto, a finales del año pasado no se llegó a un acuerdo porque Estados Unidos llamaron directamente a la oposición y le dijeron que no firmara un acuerdo al cual se había llegado ya. Дори на края на миналата година, когато венецуелското правителство и опозицията бяха стигнали до някакъв консенсусен вариант за разрешаване на политическата криза и ситуация в страната, от САЩ пристигна обаждане, в което беше наредено на опозицията отново да прекратят разговорите и да не се стигне до никакъв край. A medida que después de la elección de la Asamblea Nacional Constituyente se empezó a normalizar la vida del país, se dio la elección presidencial, se dio la elección de gobernadores, la elección de alcalde y la elección de consejos municipales, a medida que esto normaliza la vida política de Venezuela, el ataque de Estados Unidos y sus socios se hace cada vez más fuerte. В момента, в който се проведоха нормални избори в страната, политически и икономическия живот се нормализира, проведоха се последователни избори за общински съветници, кметове и губернатори на области. САЩ повдигнаха наново своята враждебна риторика срещу Венецуела и наново захванаха една дипломация, основана на постоянна заплаха и натиск срещу правителството ни. La última acción de toda esta estrategia ha sido precisamente la declaración del así llamado Grupo de Lima el 4 de enero. Esta declaración es una declaración extraterritorial y violatoria del derecho público internacional y de los principios que rigen las relaciones entre los estados. Последният грозен акт на вмешателската политика срещу нашата страна е изявлението 4 януари на така наречената група, самозваната група от Лима, което е незаконна, извънтериториална и в нарушение на международното публично право и принципите изявление, което няма прецедент в историята на континента. Está claro que es una declaración inaceptable y imagínense que hasta ordena al presidente Maduro no seguir en la presidencia y renunciar. Тази декларация на страните от Лима съветва президента да си подаде оставката и да не се занимава с политика, да се откаже от властта. Claramente eso no va a suceder. El presidente Maduro tiene absoluta legitimidad y la legitimidad le viene de seguir al pie de la letra y cumplir todos las normas y reglamentos constitucionales. Разбира се, президента Мадуро няма и правителството няма да бъдат оставени да следват тези безумни и безразсъдни актове на агресия и намеса във вътрешните работи на страната, като той ще се придържа строго на закона и конституцията на своята страна и ще продължи своя път. Por eso hoy es tan importante el acto de toma de posesión del presidente Maduro. Ето защо днес е изключително важен този акт, политически акт в нашата страна, встъпването в длъжност на президента. La legitimidad del presidente Maduro le viene de la elección del pueblo venezolano. Hubo más de 6 millones de votos para el presidente que ganó con más del 67% del patrón electoral. Легитимността на президента Николас Мадуро идва е плод на президентски избори, които му дадоха качество на държавен глава, което никой не може да отрече, тъй като той спечели изборите с над 6 милиона
гласа или 67,8% от гласоподавателите. Por cierto, tuvo un porcentaje de votos y un número de votos respecto, lógicamente, relativo al patrón electoral mayor que lo que obtuvo el presidente Trump en Estados Unidos, lo que obtuvo el presidente Macri en Argentina, lo que obtuvo el presidente Santos en Colombia, etcétera, etcétera. Процента, който ви казах, е доста по-голям, между прочим, от гласоподаватели и доверие гласувано спрямо това, което беше получил президента Тръмп на изборите в САЩ, на президента Макри в Аржентина, на Макрон в Франция и така нататък. Lo increíble es que, como les dije, por ejemplo, Tajani y otros representantes de la Unión Europea o de Estados Unidos o de los países de los así llamados del así llamado Grupo de Lima, reconocen el que ha sido recién nombrado presidente de la Asamblea Nacional, que lo que obtuvo en un pequeño estado de Venezuela, que es el estado Vargas, obtuvo 97,000 votos. Значи председател на Европейския съюз Таяни, групата от Лима и други държави казаха, че не подкрепят нашия президент и гласовете, които той е спечелил, но подкрепят избирането за председател на нашето обикновено народно събрание с 97,000 гласа. Той идва от една малка общност, един малък щат в Венецуела и подкрепиха неговото избиране, но не и другия президентски вот. Едното да, другото не. Por eso es importante saber que la Asamblea Nacional en Venezuela, la que, cuyos miembros fueron electos en diciembre de 2015 y que tiene una mayoría opositora, esa Asamblea Nacional está en desacato. O sea, no cumplió una orden del Tribunal Supremo de Justicia, porque cuando se dio la elección fueron electos 3 diputados en el estado Amazonas y hubo denuncias con pruebas de toda una serie de irregularidades, entre las cuales compra de votos, amenazas, etcétera, y por lo tanto el Tribunal Supremo de Justicia llamó a volver a repetir esas elecciones y a no juramentar esos 3 diputados. Да ви обясня само защо нашето обикновено народно събрание не функционира нормално, не се зачита неговата дума, защото при избора, когато то беше съставено, имаше нередности и доказателство за купуване на гласове за 3 народни представители, произхождащи от индианската общност. След като това стигна до съд, Висшия съд на Венецуела разпореди да бъдат преизбрани, да има нов избор в тези общини, където е доказано неправилно провеждане на изборите. Това не се случи, поради което Висшия съдебен съвет разпореди нелегитимност и нефункционалност на обикновеното народно събрание. Por eso, lógicamente, esa Asamblea Nacional, que no quiere reconocer ningún otro poder, juramentó a esos 3 diputados y el Tribunal Supremo de Justicia declaró en el 11 de enero del 2016 que la Asamblea Nacional estaba en desacato y que por lo tanto cualquier acción hecha por ella no tenía ningún tipo de validez. В заключение, Върховният съд разпореди насрочването на нови избори, а посочените 3 кандидати депутати да не встъпят в длъжност. Ръководството на Народното събрание обаче пренебрегна тази заповед на Върховния съд и включи и даде правомощие на тези 3 депутати. И така на 11 януари 2016 година Върховният съд заяви, че всички действия, извършвани от новосъздаденото Народно събрание, ще се считат за нищожни, докато клетвата на 3 депутата остава в сила. Е importante que se sepa, por cierto, el gobierno de Rusia, de la Federación Rusa, lo ha dicho y ha alertado sobre lo grave que sería una acción militar contra el gobierno de Venezuela. Между прочим, Руската федерация няколко пъти направи изявления в тази посока, какви ужасни последствия би имало това за континента и за една военна интервенция в Венецуела. Venezuela quiere relaciones con todos los países del mundo, pero basados en el respeto y en el diálogo. Венецуела иска мирни отношения с цял свят, но базиране на уважение, диалог и спазване на мира и зачитане на суверенитета.
Venezuela exige el respeto a la autodeterminación de los pueblos y a la soberanía de los estados. Venezuela ще защитава своето достоинство, своята независимост и суверенитет. Y lógicamente Venezuela no quiere injerencia de ningún país en los problemas internos, ni tampoco va a tener injerencia ella en ningún en los asuntos internos de ningún país. Затова ние ще защитаваме правата на нашия народ и няма да приемем под никакъв претекст каквато и да е намеса в нашите вътрешни работи. El presidente Maduro ha llamado al diálogo a todos los venezolanos y a la oposición específicamente más de 300 veces. Повече от 300 пъти президента Мадуро призовава всички сектори на опозицията и на политическите партии в Венецуела да седнат на масата на диалог. Lo que pasa es que a Estados Unidos y a sus socios no le interesa que haya conversación y diálogo con la oposición, ni tampoco les interesa que el gobierno de Venezuela tenga diálogo y relación con ellos. Но разбира се, Съединените американски щати и техните съюзници не са заинтересовани за провеждането на такъв диалог и за мирно разбирателство. El presidente Maduro más de una vez ha dicho que está dispuesto a dialogar con el presidente Trump. Няколко пъти президента Мадуро изразява желание да говори с президента Тръмп. Y el presidente Trump ¿qué ha dicho? Lógicamente no con estas palabras, pero este es el sentido. Ha dicho, sí, cómo no, yo voy a dialogar con Maduro cuando Maduro haga lo que yo diga. Разбира се, какво каза президента Тръмп, перефразирам, разбира се, да, аз ще разговарям с Тръмп, с Мадуро, когато той приеме това, което аз кажа. Por ejemplo, en las relaciones, para las elecciones del 20 de mayo, el propio canciller Arreaza, el canciller de la República Bolivariana de Venezuela, fue a hablar directamente con la señora Mogherini de la Unión Europea, invitándola a ir a Venezuela y a presenciar y ser observadora de las elecciones. Преди провеждането на президентските избори, лично нашият министър на външните работи се срещна с госпожа Могерини от Европейския парламент. Лично я покани да присъства на изборите като наблюдател, като част от изборния процес, за да види тя и да се увери какво се случва и как ние избираме нашия президент. ¿Qué hizo la señora Mogherini? No fue. Какво направи госпожа Могерини? Pero antes de que se dieran las elecciones ya dijo que eran ilegítimas, que no eran democráticas y que no las iba a reconocer. Дори нещо повече, още преди да се проведат тези избори, тя каза, че няма да ги зачете, няма да ги вземе като проведени конституционно и легално. ¿Y a quién escucha Estados Unidos? ¿A quién escucha la Unión Europea o los otros socios latinoamericanos? Solo a la oposición. И кой слушат американските щати, Европа и съюзниците им? Само опозицията, гласът на опозицията в нашата страна. Jamás escuchan el otro lado. Никога не чуват другата страна. Y les puedo asegurar que se han llevado pruebas, se han llevado videos. Аз мога да ви уверя, че има безброй видеоматериали, текстове и всичко. Por ejemplo, los videos de la violencia del año 2017. Например, има видеоматериали за насилието по улиците, за което ви разказах през 2017. Donde se ve claramente los actos violentos y los asesinatos llevados adelante por la oposición. В които са заснети насилствените актове, вандалските актове от страна на привърженици на опозицията. No, eso, todo eso no lo consideran y siguen afirmando que quien viola los derechos humanos es el gobierno de Venezuela. Това не го зачитат, това не го виждат, това никога не са го разбрали и узнали. Напротив, те продължават да обвиняват правителството, че не зачита човешките права, още повече накърнява ги и ги отнема. En pocas palabras, la verdad no importa. Накратко, истината не я интересува никой. Lo que importa es lo que quiere Estados Unidos y sus súbditos. Истината е тази, която се дирижира от Съединените американски щати и техните марионетки. Y claramente las razones son dos. Una, las enormes riquezas que tiene Venezuela, de las cuales se quiere apoderar los Estados Unidos y Colombia. И какво стои за всичко това? Огромните несметни богатства, природни богатства и суровини на Венецуела, от които иска да се облагодетелстват САЩ и Колумбия. И la segunda razón es que si cae el gobierno de Venezuela, el efecto dominó va a ser de manera que todos los gobiernos progresistas en América Latina o todos los movimientos progresistas en América Latina se retrotraen
a más de 20 años y Estados Unidos pueda dominar todo el continente latinoamericano. И второто ужасно последствие, което би могло да се случи, е че ако успеят да бутнат правителството на Венецуела, това би означавало крах на цялата лява идея в Латинска Америка, ефекта на доминото, съкрушаване на всички останали правителства, които управляват в този момент и са прогресивно насочени, което би позволило на Америка, на САЩ да възвърне своята сила, своята мощ в южната част на континента.